Здравейте, хора! Днес ще направя размяна на подаръци. Който ми направи премиум акаунт, ще получи 11 абоната на канала. Който първи коментира или лайкне клипа, да ми го напише. И така. Това исках и да ви кажа. Който ми даде премиум акаунт, аз ще му изпратя скайпа, той ще ми го каже. Ще снима на Майнкрафт. Второ, ще му дам 11 абоната. Пак го казвам. И ще напиша скайп си, за да може да ми го напиша лично на мен. Чао, чао, чао.